Добър. Не му покажи баща му, бе, да качи. Да видим, да много го качи. Той начин как качи он странния газопровод, бе, като на майтап го качи. Той е лекичък. Абе, то всеки път е такова, един път го качи, друг път стигнеш до някакъв. Аре, че ти правим клип, бе! О! Кажи му на втора, на прекъсак за влез. Казал съм му, бе, бой се, бе. Не като мен, виж аз как съм платих. Бе, какво се пасиш, бе? Какво се пасиш? Какво няма какво страшно? Чакай! По-малък! Чакат те тебе! Айде, давай. Чакат те всички, айде! Газ! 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 Газ, бе! Айде, дай как ги